Добре дошли! Някога чудили ли сте се как толкова много хора печелят пари, просто като споделят система за маркетингови видеоклипове като тази? Еми, имам страхотна новина за теб. Просто и не е само за елита или опитните. Ще ви покажем как всеки може да печели пари чрез нашата система, само като е на правилното място в точното време. Представяме VMWR Live, компанията, която стои зад тази невероятна възможност. С над десетилетия успех, MWR Life оперира на 5 континента и е дала възможност на стотици хиляди пътешественици да преживеят повече. Нашата мисия е ясна – да сбъднем желанията си, независимо дали искате да пътувате, да спестявате или да печелите. MWR Life създаде перфектната система, която да ви помогне да направите всичко това. Наред с MWR Life, ние имаме Travel Advantage, онлайн туристическа агенция, създадена да ви помогне да изследвате света, като същевременно спестявате пари. Нашата мисия е да предоставим повече възможности за пътуване, повече спестявания и най-важното – възможността да печелите, докато го правите. Това е вашият шанс да бъдете част от вълнуващ и печеливш сектор с безкрайни възможности. Нека бъдем реалисти. Кой не е мечтал да сподели своето африканско сафари приключение в Инстаграм? Да живеете луксозния живот в Дубай или да гледате залеза на Санторини? Проблемът е, че тези мечти често идват с две големи препятствия – липсата на достатъчно пари или липсата на време за планиране на тези преживявания. Ето къде се намесва MWR Life. Създадохме клуб за пътувания, който премахва тези бариери с иновативна система, предназначена да направи тези мечти достъпни. Нека разгледаме по-подробно как традиционно работи туристическата индустрия. Хотелите обявяват стаите си на публични цени на своите уебсайтове или чрез търговци на едро, които договарят по добри цени и след това рекламират тези стаи на своите онлайн и офлайн партньори. В традиционната система плащате за повече от просто стаята. Вие също така плащате за всички маркетингови разходи, които са необходими за популяризирането на тези услуги. Има два основни играча, които доминират в индустрията. Booking Holdings, която притежава марки като Booking.com, Priceline и много други. Кода, Kayak, между другото, и Expedia Group, която обединява Expedia, Ourbitz, Hotels.com и други. Тези компании имат едно общо нещо. Те са инвестирали милиони, дори милиарди, в маркетинг, за да направят платформите си известни. Но познайте какво? Повечето от тези маркетингови разходи се прехвърлят върху вас, клиента. Така че, когато резервирате чрез тези сайтове, често плащате до 100% повече от първоначалната цена, скрита в публично обявените цени. Но ето обрата. Когато резервирате чрез MWR Life and Travel Advantage, ние създадохме начин да заобиколите тези огромни маркетингови разходи. Вместо да харчим милиони за реклами, ние разчитаме на независими дистрибутори. И маркетинг, от уста на уста, от нашите лоялни клиенти, които споделят своя опит със семейството и приятелите си. Това ни позволява да ви предлагаме цени на едро само с малка надценка. Обикновено няма да намерите тези цени на традиционните публични уебсайтове, защото ние елиминираме посредниците и ви предлагаме директен достъп до ексклузивни отстъпки, несравнима поддръжка и набор от услуги. Забелязали ли сте как толкова много индустрии се насочват към модел на членство? Помислете за фитнес зали, кънтри клубове, дори кина. Сега компании за услуги като Netflix, Spotify и Zoom също са възприели този модел. Това се превърна в новата норма, защото осигурява достъп до ексклузивно съдържание и услуги. Ами, ние приехме същия модел. Модел в пътуването. Създадохме клуб за пътувания с членство, което ви дава неограничен достъп до невероятни изгодни оферти за пътувания. Представете си, следващата ви почивка може да ви спести стотици, дори хиляди долари, потенциално компенсирайки цялата цена на членството ви само с едно пътуване. Най-добрата част. Колкото повече спестявате, толкова повече ще искате да пътувате. Става пристрастяващо, но не спира до тук. С нашите членства, вие също така печелите точки за лоялност за всеки долар, похарчен за месечния ви абонамент. Тези точки могат да бъдат използвани за още повече отстъпки при бъдещи резервации. Мислете за това като за Netflix, който ви възнаграждава с точки, за да си купите колекционерско DVD с любимия ви филм, всичко това на част от цената, защото сте платен член. Това е силата на нашата система. Travel Advantage предлага широка гама от услуги, за да задоволи всеки тип пътешественик.
От хотели и курорти до полети, круизи, коли под наем, дейности и дори ексклузивни групови пътувания, известни като преживявания от живота, ние имаме всичко. Независимо дали търсите почивка, изпълнена с приключения, или луксозно бягство, нашата платформа има по нещо за стотици хиляди клиенти по целия свят, които вече се доверяват на Travel Advantage. Постигнахме впечатляващ, почти перфектен рейтинг в TROSTP ILOT и сме сертифицирани от IATA. Като част от ETELP, Франция, и член на Европейската асоциация на туроператорите, водещи туристически компании, включително глобални бизнеси с оборот от милиарди долари, вече правят това. Марките също ни се доверяват. Като член, ще имате достъп и до 24/7 поддръжка на множество езици, независимо дали чрез чат, имейл, WhatsApp или телефон, налична в много страни. Ние сме на твоя страна, където и да си. След като вече знаете каква е нашата позиция в индустрията, нека поговорим за видовете сделки, които можете да очаквате. Например, как ви звучи луксозно убежище на Малдивите на половин цена, резервирано чрез Travel Advantage? С нашата платформа това може да е само на няколко кликвания разстояние. Или може би винаги сте искали да изпитате начина на живот в Майами. Ами 40% отстъпка за престой в Майами. Това са потенциални оферти, които можете да намерите, съобразени с всички ваши желания за пътуване. Били ли сте някога в Рим, град, където историята и чарът оживяват? От разглеждане на величието на Колизеума до възхищение от шедьовъра на Микеланджело в Сикстинската капела, се насладете на италианска кухня, прясна паста и кремообразен сладолед, както и на живописни площади. Всяка улица пази частица от миналото, което прави Рим незабравима дестинация, изпълнена с култура, красота и приключения. Можете да отидете там и да спестите над 55% от цената на хотела си. Какво те спира да видиш света? Сега знаете как можете да спестите пари. Ако ви липсва време да организирате пътуванията и приключенията си, ние също имаме решение за вас. Представете си не само, че спестявате пари от пътуванията си, но и получавате повече време, за да се наслаждавате на важните неща. Край на времето, когато губите часове в търсене на дестинации в Google, сравнявайки цени и измисляйки перфектния маршрут. Travel Advantage революционизира пътуванията, като интегрира авангарден изкуствен интелект с частно ценообразуване, което ви позволява да резервирате по-умно, по-бързо и по-достъпно. Само с няколко кликвания и 30 секунди ще планирате цялото си пътуване, съобразено с вашите предпочитания, дейности и бюджет, като същевременно ще имате достъп до нашите ексклузивни цени. Ние помагаме на пътешественици като вас да виждат повече, да правят повече и да се наслаждават на живота по-достъпно, като същевременно вие имате пълен контрол. Ако спра до тук, вероятно ще се чудите какви са ми опциите за членство. Преди да се потопя в това, нека споделя малко повече за невероятните преживявания, на които нашата общност се е радвала чрез нашите уникални житейски преживявания. Това не са обикновени ваканции. Това са незабравими пътешествия, които събират членове от цял свят, за да изживеят пътешествия, каквито никога досега не са били. Ето два примера за преживявания, които сме създали за нашите членове. Маракеш в началото на ноември е мечта. Топлата, златиста слънчева светлина облива града, докато летните жеги отшумяват, което го прави идеален за разглеждане на чорапи и зашеметяващи дворци. Атласките планини предлагат спиращ дъха фон. Това е идеалното време да се насладите на магията, комфорта и стила на града. Ще ви предоставим опции за трансфер. От летището до хотела ви ще ви предложи престойна база, All Inclusive, за 5 дни и 4 нощувки за $599 на човек. Приложете 300 точки за лоялност и вижте как цената ви ще намалее до $299 на човек. Изживейте чудесата на Египет с 5 дни и 4 нощувки с ежедневна закуска и трансфери от наклонена черта до летището при пристигане и заминаване, осигурявайки ви едно безстресово приключение. Посещения на Великите пирамиди и Сфинкса. Ще разгледате и очарователните египетски музей и музей на цивилизацията. Насладете се на 3 вкусни обяда, включени в менюто, докато се потопите в богатата история и жизнената култура на страната, от древни чудеса до съвременни компании. Това пътешествие предлага перфектната комбинация от открития и релаксация в една от най-пленителните дестинации в света. Цената за нашите пътници е само $349 на човек след прилагане на 350 точки за лоялност. Истинска кражба. Били ли сте някога в Дубай?
Ето какво преживя нашата общност от пътешественици по време на нашето мега пътешествие. Представете си това. Два огромни частни самолета, изпълнени с вълнение, смях и очакване, се реят в небето по пътя си към една от най-екстравагантните дестинации в света – Дубай. Веднага щом излетяхме, празненството започна с музика и парти атмосфера. Нашите членове се смесиха, танцуваха и вдигнаха на здравица навън. Това не беше просто полет, това беше началото на нещо легендарно. При пристигането ни, нашата флотилия от луксозни есовилове ни отведе в сърцето на арабската пустиня. Впуснахме се в златните дюни за едно незабравимо сафари преживяване. Сякаш пътуването не можеше да стане по-екстравагантно, последната ни нощ издигна лукса на друго ниво. Частно яхтено парти на борда на Лотъс, най-голямата и най-ексклузивна яхта в Дубай. Докато отплавахме от Дубай Марина, небето блестеше, създавайки перфектния фон за вечерно удоволствие. Свободно течащият бар поддържаше шампанското врящо, докато гурме вечерята предлагаше празник с международни деликатеси. Вечерята беше организирана от диджей от световна класа. Направиха перфектния плейлист, поддържайки дансинга жив, докато яхтата се плъзгаше по водите. Залезът се превърна в спиращо дъха нощно зрелище, докато преминавахме покрай емблематични забележителности като Бурдж Александър Араб и Атлантис Дъпълм, потапяйки се в красотата на нощния Дубай. С невероятна тераса на покрива, джакузи в стил Infinity и VIP салони, всеки момент беше истинско удоволствие. Енергията беше електрическа. Музика, смях и празненство изпълваха въздуха, докато купонясвахме под звездите, заобиколени от невероятни хора, които вече бяха станали приятели за цял живот. Това не беше просто пътуване, а преживяване, което се случва веднъж в живота, пътешествие, изпълнено с лукс, приключения и незабравими спомени. Това е само демонстрация на това, което е възможно, когато пътувате с нас. Готови ли сте за следващото приключение? Начинът, по който нашите членове се наслаждават още повече на иновативния модел на MWR Life, е чрез нашия ексклузивен модул за пазаруване. Представете си, че имате достъп до луксозни 5-звездни марки на ненадминати отстъпки, защото ние вярваме, че пътуването не е само къде отивате, а как го преживявате. С отстъпките за членове и точките за лоялност можете да подобрите начина си на живот за част от цената. Вижте тези дизайнерски слънчеви очила, които се предлагат за по-малко от $25, след като приложите вашите предимства и точки за лоялност. Дизелови очила. Или тази елегантна кожена дамска чанта от Absolute Steel за над $100. MWR Life предлага 70% отстъпка преди да използвате точките си за лоялност. Използвайте точките си и намалената цена ще бъде почти наполовина. Това е просто още един начин, по който MWR Life подобрява пътуването и стила ви. Нашата платформа трансформира живота всеки ден. Нека да разгледаме какво са преживели някои от нашите пътешественици. Ян е спестил над $25 000 от пътувания и дори е отметнал от списъка си с желания скок с парашут над палма в Ямайка в Дубай. Дания е изминала над 42 000 км само за една година, преследвайки приключение след приключение, включително зарез от единствения 360 градусов безкраен басейн в света. Използвайки членството си в Travel Advantage, за да открива нови култури, нови страни и да създава незабравими спомени. Канел е изследвал безброй плажове по целия свят, наслаждавайки се на всяка нова ваканция, ново преживяване и в крайна сметка на по-богат живот. Това са само няколко примера за това какво е възможно с MWR живот. Чуваш за тази революция в пътуванията, защото някой се е сетил за теб. Може би са знаели, че обичате да пътувате, или може би са видели потенциала ви да се възползвате от този модел и да създадете нов поток от доходи. Започвали ли сте някога собствен бизнес? Ако сте предприемач, веднага ще разпознаете силата на системата, която сме създали. Ако никога преди не сте стартирали бизнес, запитайте се какво ви е възпирало. Дали беше страхът от самото начало? Несигурността дали притежавате правилните умения? Или може би високите разходи за създаване на бизнес? От адвокати и счетоводители до договори с доставчици, и системи и маркетинг. Истината е, че ние вече сме се погрижили за всичко това вместо вас. Точно както създадохме иновативен клуб за пътувания, ние изградихме и иновативен бизнес клуб, опростен, готов за употреба модел, проектиран за успех. Нека го разгледаме по-подробно. Първо, нека поговорим защо избрахме пътуването.
Ако ще инвестирате времето си в бизнес, има смисъл да сте в експлозивна, високо търсена индустрия. Разгледайте тези сравнения. Киноиндустрията, кафената индустрия, индустрията за хранителни добавки и козметичната индустрия. Дори взети заедно, те не съставляват и 10% от туристическата индустрия. Това е така, защото се очаква туристическата индустрия да достигне над 10 трилиона долара през следващата година. Това са трилиони с буквата Т. Ако ще изграждате бизнес, не бихте ли искали да сте в най-голямата индустрия в света? Като си партнирате с нас, вие получавате достъп до напълно функциониращ бизнес от първия ден. Няма нужда да се изгражда нищо от нулата. Ние ви предоставяме бек-офис за проследяване на вашия бизнес и привличането на клиенти, маркетингови материали за популяризиране на вашия бизнес, текуща поддръжка, обучения и събития, които да ви помогнат да растете, предварително договорени договори и ексклузивни оферти в туристическата индустрия. Просто трябва да се включите и да започнете. Нашата система за възнаграждения е разработена така, че да увеличи максимално потенциала ви за печалба. Бонусите за привличане на клиенти могат да ви спечелят между 20 и 80 долара за всеки клиент, когото лично препоръчате, в зависимост от нивото на членство. Създадохме бонус, който да ви помогне да стартирате бизнеса си бързо. Привлечете 6 лични клиенти през първите си 21 дни и ще спечелите допълнителни 450 долара комисионни. Става въпрос за ранно набиране на инерция, за да можете да видите резултатите веднага. Вярваме в удовлетворяващия начин на живот, поради което един от най-вълнуващите ни бонуси е бонусът за кола. Само с 50 клиенти във вашата организация ще отговаряте на условията за бонус от 500 долара. BMW или Audi. Стотици наши независими посланици вече шофират колите на мечтите си благодарение на тази програма. Готови ли сте да шофирате вашия автомобил с марка MWR Life? Остатъчният доход е това, което вълнува предприемачите. Свършете работата веднъж и продължете да печелите с течение на времето. Когато клиентите останат при MWR Life, вие продължавате да получавате заплащане. Това наричаме истински пасивен доход. Приходите ви растат с разрастването на организацията ви, като започнете само с 3 лични клиенти, за да покриете собственото си членство. Оттам стигате до сребро и печелете пасивен доход, достигащ точка на безопточност. Достигнете златен статус с 12 клиенти и започнете да печелите остатъчен доход от 300 долара месечно. Това е еквивалентно на инвестиция от 100 долара. И докато напредвате в редиците, отключвате още повече. Ваучери за пътуване с житейски опит, по-големи бонуси за автомобили, парични бонуси, повече безплатни пътувания, дори бонус за дом от $1 000 000 за най-високото ни класиране. Това е вашата възможност да създадете истинско дългосрочно богатство. Предприемачите се възползват от тази възможност да изградят възнаграждаващи кариери, като помагат на другите да спестяват и печелят повече. С разширяването на клиентската ви база и усъвършенстването на уменията ви очакват нови рангове и по-големи постижения, проправяйки пътя към неограничен потенциал. Много от нашите посланици вече са постигнали успех, променящ живота им, печеляйки от няколко стотин долара, хиляди долари, а някои дори са достигнали $1 000 000. Този бизнес не е само свързан с пътувания. Става въпрос за създаване на финансова свобода чрез доказана система, която работи за тези, които предприемат действия. MWR Life отбеляза експлозивен растеж през последните години. До 2020 година имахме 100 000 клиенти. Днес, през 2025 година, броят ни на клиентите се е увеличил до стотици хиляди и едва сега започваме. С възхода на тенденциите и автоматизацията, водени от изкуствения интелект, нашият растеж се ускорява с бързи темпове. Най-подходящото време за присъединяване. Точно сега. Ако просто искате да пътувате повече и да спестявате повече, ние имаме членство, създадено специално за вас. Само за 20 долара на месец ще получите достъп до ексклузивни отстъпки и първокласни туристически услуги, като същевременно запазите бюджета си за пътуване. Това е идеално за всеки, който обича да изследва света, без да харчи много пари. Ако искате да увеличите максимално предимствата си при пътуване, за да изградите печеливш бизнес, препоръчваме ви да изберете едно от тези две мощни основни членства. Елит членство 240 долара еднократно с месечно членство в нашия клуб за пътувания от 120 долара. Пълен достъп до всички отстъпки за пътувания и предлага 120 точки за лоялност всеки месец. Използвайте ги за още по-големи спестявания. Отключете пълния набор от услуги, включително търговския център.
Търбочленството е същото като Elite с еднократно добавяне от $250 и $120 на месец. Получавате двойно повече точки за лоялност, 240 точки на месец. Вместо 120 за вашите $120 на месец, не забравяйте, че преобразуването на точки за лоялност е една точка за лоялност към $1 за използване на платформата. Ексклузивните турбоотстъпки ви спестяват още повече от хотелски резервации и умножават пътуването ви. Добавката OneTime Turbo отключва предимствата на доживотния апгрейд. Освен това ви дава допълнителни 250 точки за лоялност само за надграждане. Между другото, споменах ли, че точките за лоялност са достъпни за използване веднага щом ги получите и нямат срок на валидност, стига да сте активен клиент. Вашият бизнес клубен лиценз за вашия готов бизнес е само $99 годишно. Подготовка на вашия бизнес костюм, пълен достъп до маркетингови инструменти, обучение и поддръжка. Например, общата сума за започване с Core членство е Elite членство $338,97. Веднъж и по $120 на месец нататък. Турбо членство $588,97. Веднъж и по $120 на месец нататък. Сега нека поговорим за това как можете да превърнете тази възможност в сериозен доход с нашата уникална система. Колко хора във вашата мрежа според вас биха искали да пътуват повече и да печелят повече? Истината е, че почти всички. Всъщност, ако 10 от вашите приятели видят тази презентация, колко мислите, че биха искали да започнат сега? Какво казва логиката? Но нека подходим много консервативно и да предположим, че само малък процент казват «да». Споделяте тази възможност само с 2 души на ден в продължение на 30 дни. Това са 60 потенциални клиенти за един месец. Дори само 10% от тях да кажат «да», това са 6 нови клиенти. Вече сте генерирали доход и сте получили възвръщаемост на първоначалните си стартиращи разходи. Сега, през втория месец, си представете, че вашите 6 клиенти също са посланици и искат да печелят. Вие си сътрудничите и ги насочвате да приложат същото, като каните по 2 на ден. Но нека бъдем още попредпазливи и да приемем, че само 50% остават клиенти от първите 6. И тези, които привличат, също имат само 50% от клиентите, които префактурират на втория месец и така нататък. Наистина консервативен подход. Дори и при този песимистичен сценарий, приходите ви до втория месец биха били над $1000. Докато сте активни в развитието на клиенти, ще растете месец след месец. Тази система може да генерира между $1000 на месец, всичко това, защото сте предприели действия. Можете ли да повярвате, че само с 10% от хората, които казват «да», можете да спечелите до 1000 след няколко месеца? А какво ще стане, ако споделяте това с 4 души на ден, вместо с 2? Ще съкратиш този срок на половина. Най-добрата част. Печелите, докато пътувате по света. И така, какъв е рискът? Няма риск. Системата е на лице. Услугата е търсена. И всичко, от което се нуждаем, е вашата готовност да се включите и да започнете. Включете се и започнете. Процесът към успех е прост. Направете списък с 120 потенциални пътешественици или предприемачи. Поканете ги да видят презентацията. Покажете им възможността да печелят, докато пътуват за по-малко и преживяват повече. Помогнете им да се регистрират и дублират системата. Не става въпрос за дублиране на хора, а за дублиране на доказана система. Ако все още се колебаете, нека ви попитам следното. Кое е най-лошото, което може да се случи, ако опитате това? Няма да загубите пари, защото ще спестите повече, отколкото харчите за пътуване. Няма да губите време, защото ще се насладите на невероятни дестинации, резервирани с нашия AI плановик за пътувания. Няма да сте сами, защото ще имате менторство и подкрепа на всяка стъпка, докато участвате в нашата световна общност. И най-хубавото е, че рискът е нулев. Запазих най-хубавото за накрая. Ето нещо невероятно. Ако сте клиент на Провол в продължение на 12 месеца, ще можете да изберете едно от нашите ексклузивни преживявания, платени 100% с вашите точки за лоялност. Изберете от екзотични дестинации, луксозни почивки и ексклузивни преживявания. Някои дори са включени всички услуги. Ето само няколко от събитията, които ще се случат през следващите няколко месеца. Кой бихте искали да зачеркнете от списъка си с желания? И да, не е само за вас, но и за един гост по ваш избор. Това означава, че след 1 година получавате напълно безплатна почивка. И така, отново ви питам, какъв е рискът? Това е ситуация, в която всички печелят.
Спестявате от пътуване, печелите комисионни, получавате възнаграждения с луксозни пътувания. Така че истинският въпрос е, готови ли сте да промените живота си? В момента, в който се регистрирате, вашето пътешествие започва. Ето какво да направите след това. Завършете обучението си за адаптация, работете с човека, който ви е запознал с NWR Life, направете го веднага. Присъединете се към екипно обучение или фирмена академия, увеличете максимално печалбите си с нашата уникална система от 2 обучения на ден. Започнете да споделяте възможността, поканете първите си контакти и стартирайте бизнеса си. Това е вашият шанс да пътувате по света, да печелите пари и да изградите начин на живот, който обичате. Очакваме с нетърпение да ви помогнем да превърнете мечтите си в реалност. Да започваме!